Здравейте отново! В миналия епизод на Доброхран, предаването за вкусни и здравословни рецепти, ви показах рецепта за направата на слънчогледова майонеза от слънчогледов тахан, вода, ябълков оцет или лимон и малко подправка, в случая чесън. Ето е майонезата. И както ви казах, сега ще ви покажа една много бърза рецепта, даже според някой това може да не е рецепта, но вярвам, все пак е добра идея как да употребяваме. Особено в сезона на карфиола. И то не е много сложно. Може да подходим поне по два начина. Единият е нарязваме и начупваме суров карфиол и слагаме няколко лъжички от майонезата в него, разбъркваме и става чудесна салата. Ето така, 3-4 лъжички. Все пак тази майонеза, голяма част от съставките са и вода и оцет. И е един вид лека майонеза. А другия вариант е, след като сме задушили карфиол на пара и той е омекнал, пак слагаме 2-3 лъжички и разбъркваме. Човек може да предпочете едната или другата по различни причини. Но ако предпочете все пак ето този вариант с сварения на пара карфиол, тогава, знаете, ние в Доброхран препоръчваме, когато човек се храни, винаги да има нещо сурово. И в случай, ако суровото не е карфиола, е добре тогава да има една малко чушка, нещо друго, каквото и да е, нещо живо и необработено, поне термично. Разбъркваме, салатите са готови, може да решите коя повече ви харесва. Разбира се, тази майонеза е универсална, може да се слага и в най-различни други гозби, салати, ястия и така нататък. Надявам се да съм ви бил полезен. Всичко най-добро и до нови срещи!